хора, аз съм Дарко и днес ще ви покажа топ 5 упражнения за забавление и спорт, което първото е с леко разтягане на кръка, който се прави точно без ръка. И се държи. Лявата ръка се действа, а не ви прави това. Сега правим с левия и с лявата ръка държим левията. Тук направим това. Сега правим разтягане на този мускул. И на левия за разтягане и тук се дава така. Това се повече и се накланиш на едната на другата страна и едновременно натискай двете ръце. Може и ето така. Но ако прецените пак върте да го правите, освен клеповете, които съм ги показала но както да се надолу, ръцете напред и колената ги свиваме до средата и да се прави ето така и до кръга. До кръга. Долу до кръга. Има се прави и вече сливаме надолу и правим така действието. И налагаме напред да не изправим ето така тялото, а да справи. Защото ако е така, и като да се страда и това да правим. Покажа и се правите от така. Ръцете са изправени, краката на пръсти и пускаме ръцете надолу, но краката остават на една и съща позиция. Ето така. Също краката пак не мърдат, да ви казвам, но ръцете мърдат и пускат надолу. Как ето така да направите. Тогава пускаме. Сега, едно от най-трудните неща. Това са планкове. Значи краката остават и ръцете ето така и двата и следването и снимаме краката си помагаме и снимаме ето така. Вързана топка. Това е само за футболисти, които правят.
вътрешния, удрям топката така и с ръката си продъхвам ето така топката. Виждате ръката ми. И я пропускам да гледам. Да ви е по-лесно да удрате с вътрешно и следващите изкачвате на земята, вълчвате и така. Значи, кръгово правите така, топката се бъде ето така. И след това с левия правите ето така. Удра топката. Ето. Много лесно. За които са се упражнявали. Ама трябва да го разберете и ще го правите много добре. Така и другото видео ще ви покажам с една стъпка, докато ми свършат и правя вече по други работи. И това беше видео и от мен приятел.